И здравейте, хора! Аз съм Кели. И днес ще ви покажа нещо много, много яко. Две неща първо да кажа. Първото е най-важно. Първо, то е най-важното. Съжалявам, че не съм снимала от доста време. Но пък повече харесвам да гледам в YouTube, отколкото да правя YouTube. Нали, разбирате? Да... Чакай. Помисля, че това е бикън. Аз искам да ви покажа нещо, по което съм работила с цялото си сърце. И не дизлайквайте, защото, моля ви, знаете ли какво? Ако дизлайквате. Сладо! Моят бункер. Най-големия бункер. Е единствения бункер, който някога съм правила. Да влезем вътре. Хоп. Виж. Добре, тук имаме животни. Тук имаме фермичка. Тук спим. Направих някакви радности. Тук имаме някакви неща. Тук се честваме, тук спиме. Също имаме една изненада за вас. С Али ще направим видео на това, може би утре. Може би утре или други ден. Но вижте, портала ми към Enda работи. И сега, към Enda, сигурно сте забелязали, че съм на креатив. Към Enda. Добре, ще бил малко в Enda, ще ви покажа. Ето, дефитнах Ender Драгона. Също сложих Wither и него го дефитнах. И билнах си тези супер сладки събички. Към това кралство, което аз сама си го билнах. Тук има лесен паркур. Всичко съм го тествала. Въпреки че аз съм ужасен паркурист. Така. Бум. Така. Тук сега имаме злато, диаманти, някакви златни неща и емералд. Тук се сложих златни неща, защото не знаех какво да сложа там. Сега сме доста зле. Така. Да слезем долу да видиме и да продължим с обиколката. Тук съм направила нещо като такова. Тук съм направила нещо като... Здрасти! Тук съм направила нещо като... като пътечка до портала и съм го оградила с това, с стъпички. Обаче това съм го брейкнала, не знам как. Не гледа, че съм го брейкнала. Брейкнах Bedrock Ender. Sorry. Така. И искам още едно нещо да ви покажа, но трябва да си взема Ender Pearl. И то е свързано с пурпур блоковете. Обаче не е много завършено, окей. Бум! Ender Pearl. Ender Pearl Magic. Типи. Айде, типи ме. Окей. Това нещо е свързано с портал към новата Dimension. Малко ме е страх да вляза вътре, защото аз съм влизала. Но ето, не е много завършена. Ето, вижте. Спаваме се на това място, обаче мен ме е страх, защото мисля, че... чакай. Ender Pearl! Не искам да съм Ender първо. И сега може да използвам... Всъщност... Чакай! Колко е голямо това? Окей. Това беше най-бруталният survival games, най-лъгващия survival. Ще ми нужен Endstone. Сега. Ще запазя Ender Pearl-ите. Endstone. Филмаха честовете колко грубо. Окей. Сега просто тук ще направя малка стая. И ще живея в нея.
Просто ще живея в нея. Чакайте сега. Ще видим малко по-късно. Значи ако това е тук. Окей. Това е тук. Това е тук. Това е тук. Това е тук. Аха. Това е тук. Това е тук. И това е тук. И това е тук. Така. В момента съм на най-долния левел. В момент, демек, ето тук съм. Ето тук е малката ми стая. Обаче, което означава, че ако отида... Значи, което означава, че... Да. И което означава, че тук... Бум. Сега. Ако вляза вътре, би трябвало да има дупка. От някъде си. Какво? Чакай малко. О! О! Имало някакъв бък, хора. Някакъв бък. I'm getting out of here. Чакай. Окей, чакай, малко се стресна, като кръвне направи така. Не, нищо, просто гигантски остров. Хора, малко ме страх, признавам си. О, сега се изгубих острова, не мога да се върна. Не, сериозно, къде ми е острова? Не там беше май? No, seriously, къде ми е острова? Хора, малко закъсах. Little sucks. Oh, fuck you. Ето го! Това е нещо, което търся. Мамо, миличка. Това е нещо, което търся, обаче къде сега ми е острова? What? Добре, значи отидох. От тук. Хора, чакате да измия. Хора, намерих го! Супер. И понеже сега намерих нещо, мога да отида на там. Сега понеже намерих дименшна. Всъщност ще бил да целям. Добре, хора, направих гигантския мост. Това видео сигурно ще е в 2 части. Казвам. Сега къде е красота? Ало! Много лак в момента, хора. Така. Може би на тук някъде? Не, тук има още островчета. Къде е? Добре, къде е за Бога? Знаете ли какво ще го направя? Това е нещо много забавно. Много забавно ще го бъде. Чакай. Ще ми нужни релси. И... Чакай. Бум, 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 бум. Релса. Бум, бум, бум. Бум. Релса. Бум, бум. Бум, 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 бум. Релса. Бум, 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 бум. Релса. Бум, бум, бум. Сега знам, че хората в коментарите ще са като: но Кели, защо не сложиш просто такива релси навсякъде? Ами, защото аз не искам майнкарта ми да се движи със скоростта на светлината. Затова. Добре, опа, инсталм. Бум, бум, бум. Бум, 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 бум. Бум, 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 бум.
Бум. Гадост. Брокнах бедрок. Ендър перлите. Бедрок. Така. Ендър перлите, защото аз си пазя толкова ендър перлите, защото те са единствения начин да влезем в портала и да. Значи, слушайте съвета ми. Ако намерите такъв портал, какъвто аз намерих, чакай, това кралство ли? Не, предполагам се. Да, ако намерите такъв портал и сте в новия Dimension, поне 2 Ендър перли ще са ви достатъчни. Една за да влезете вътре и една за да излезете от Dimension. Окей. Бум. Опа. Бум, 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 бум. Бум. Знаете ли какво ще направя? Цялото ще се върна. О, хора, само да спомня нещо. Вижте, в ето това, което таковам. Вижте, изглежда като кирка. Добре. Моментът на истината. Райд. Байбър. Юху! По-бързо е! Чакай! Давай! Движи се! Хайде! Бързо! Да! Юху! I like to cover. Давай! Искам само ме живо интересува чанта. Да. Английски. Да. Това е супер! Това е много по-забавно. Малко съсачи ще идем да се къпваме. Юху! Какво малко? Оп. Ама смеяхме като прасета, нали? Да. Добре. Моята да беше. Баща ти трябва да му кажем другия път пак да почете. Това беше супер забавно. Да. И това беше всичко. Няма сте ми харесали. Споделяйте и